Здравейте, аз съм Стоян Терзиев и ще ви представя по коридорите на моята есенна будност. Спотайвам се от мислите за теб в безсънието. Сънищата лесно обитаваш. В тях заключваш се и мяташ ключовете през балкона. Затова вървя по коридорите на моята есенна будност. Безсънието ме владее като наркотик, халюцинирам. Разминавам се с риби и мигам в синхрон с хрилете им. Артикулирам. Анаграмата на името ти разгадавам. Драскам го с тебешир по коридорите, трасирам. И тичам вече. Приближавам непокоя на сърцето си. За да проумея как така кодирани са мислите за теб в паузите между всеки негов удар.